Сега съм в Лучана, ниска резолюция на кадрите са 60 за бързи екстремни снимки. И така, отивам до магазина, намирам се в Плевен. Това са новите очила. Днес сме 1 юли 2007. И така, вземам телефончето. Семечки. Така. Клъвче на апарата. Просто ще да се гледам японския филм. Така, например, не мога да се оставя.